Дай, работи. Господин Жечев, страхотно представяне на Несебър срещу шампиона на България. Вашия коментар. Коментарът ми така, не са момчетата. Се представяха добре. Добре се държаха повече във фаза защита, естествено. Играем също най-добрия отбор в България последните години. Дадахме шанс на повечето млади момчета. Така като начин на игра малко владеехме толкова, но като старание, нали, амбиция, характер показаха и така се представихме достойно. Дочакахте своя момент да дори да поведете. Какво пречи, въпреки че играете срещу шампиона на България, да задържите този аванс поне до края на първото полувреме? Попречено това, че противникът играе много бързо с топката и са много раздвижен отбор. Технически са много силни. И това не попречи. Смисъл, понякога закъсняхме в един от борцата. Така пак гола, което отбелязахме, поне държахме под напрежение, нали, отбора на Лудогорец и малко повече самочувствие дойде на момчета. Така, мисля, че достойно се представих. Излязахте с голяма част от състезателите, които не получават шанс за изява в първенството. Очакваш се по-скоро да е обратното. Въпреки това, страхотно представяне на младите момчета. Могат ли да се наложат в титулярния състав част от тези, които днес видяхме? Да, така, излязахме с по-млади момчета. Приоритет е първенството за нас. В неделяния по-важен матч с отбора на Литекс. И така дадахме шанси на младите да се представят и мисля, че достойно се представяха. Аз и преди съм казал, че за напред те имат голямо бъдеще. Важно така да поддържат това ниво и естествено в тренировъчния процес да тренират винаги на 100% за да се развият. С оглед представянето на футболистите днес, увеличават ли се вашите проблеми, в смисъл такъв да се затрудните вече в избора на титулярен състав? Естествено, че е така. Най-важно е един тренер всички футболисти да му са здрави и да има конкуренция. И така се развива и отбора напред и аз като тренер. Спасибо.